Ти правя един клип, айде един клип сега тук ти направя. Защото то си оказва, че клиповете са по-интересни, отколкото някакви снимки. Те са по-интересни в момент. Кажи за кривото хора. За кривото хора ще кажем на сватбата на Аси на Ника. Защото знам е право и криво, снимай го, той ще играе там. Няма, още ще е малък. Той ще води. Ще води хорото. Нали така, тата? Его на. Его на, тук е. След малко ще ядете, ще разбуди, не го буди. Така. Ти му показваш как се оригва след ядене. Да, той трябва да се оригва да няма колики. Ти го обучаваш. Нали? Трябва да оригва и да пърди, за да няма колики. Ако не оригва и не пърди... Тук е кандидат булката, те. Преди след сватбата. Трябва да снимаш преди сватбата. Майкъл Карлеон Риш. И сната я. Бре. И мама Дамяна. Обърни се, мама. Дайте. Давай, много ли те тия гадо? Дайте. И моята тъпа муцуна. Мачо да го хвани. Ето с Дамянка. Ай, на здраве! На здраве! Айде да приключим добре клипа. Айде Мимо да не го оставя. Да не взема да го изтерия. Не го изтерия. Няма го изтерия. Айде още веднъж младоженци тук. Колко сте За младото семейство! За младото семейство! И Петко е много готин като на Апал Джамо. Той с леко по-здраво Да. Петко ти дига на С здраве. пожелание за младото семейство! Нали знаеш, че това обещанието не е към даването, тъйче? Имаш много готина снимка с биберона там. О, да. И двамата сме с биберони. И край на клипа,